Пари няма. Бяхме говорили, но от други ден. Съжалявам. Финансов министър означава падане на цяло правителство. Така премиерът Бойко Борисов отговори на въпрос на Коалиция за България по време на парламентарния контрол. Борисов обяви, че най-голямата японска кредитна агенция JCR е повишила кредитния рейтинг на България от отрицателен на стабилен. Той бе категоричен, че няма причина да освободи от поста финансовия министър Симеон Дянков. Ти какво? Извинявай, че така спешно, ама някакъв заем можеш ли да ми дадеш? Аз нямам бизнес вече. Нямам коли, нямам нищо. Нямам пари. Нямам работа. Много съм го закъсала с едни сметки, ако до края на седмицата ще ти върна. Абе знам, че го върнеш, бе. Тук той шефът трябваше да даде заплата и не я даде вчера. Ало. Да. Чакам. Колко? 100. Веднага връщам. Добре, утре. Утре други ден ще ти идам, окей? Да, бе, да, идвам. Айде, чао, много здраве. Да.
Кажи и душата за това. Мене ли си сега? Сметката за тока дойде за парното, нали? Да, бе, майка да си рома. И аз съм така. Няма какво да се прави. Ти кола караш ли? Ма се возиш редовно, нали? Аз карам от как се помня. Нещо като торта имате ли? Да, да, да. Колко дължа? Трябваше ли на този музей някакъв подарък нещо? Това на това. Все пак, бати. А беби го. Ние пари забира да имаме подарък. Да. Деца, що не? Там какво става? Що сте тук, бе? Еми, защото ние няколко пъти ходихме горе. Сманяхме. И той какво? Не отваря. Ми, ходихме, сманяхме. Айде да го занадаме. Айде, айде, да. Тръгвам. Насо, прибрах се. За старите учени, и за ПАН, и за университета, и за всички, защото нито Дянков е луд човек, нито аз, да искам да настроявам съсловията, ако парите ги имаше в бюджет. Само, че ние имаме едно правило, което Брюксел, и не само Брюксел, всяка дисциплинирана държава трябва да спазва. Това е 3% дефицит. И в рамките на това ние трябва да изберем. Дали да изядем
или да стиснеме няколко месеца зъби. Да стиснеме колана, да си направиме магистралите, да си направиме естакадите, държавата да придобие друг облик. Както виждате, почват да идват най-големите инвеститори. И след една година, след две, ще имаме друг вид. Иначе парите ще ги изхарчим. И пак няма да се видят. Пак няма да има революционни решения. Нека молбата ми и към БАН, и към всички, които всеки ден говорят за протест. 6-7 месеца. Икономиката трябва да тръгне. Доказвайки, че сме дисциплинирана държава, че си се справяме с вътрешната сигурност, че има нормална политическа среда, че просто както днес четвъртата рейтингова агенция в света, японската кредитна агенция, от отрицателен за България рейтинг, ГУП, днес обяви стабилен рейтинг за България. И мен ми е приятно, когато, предполагам и на опозицията, когато за България се каже, че е стабилна. Така че, нека молбата ми е. Кажете вие, кой е виновен за тези огромни пари? Той няма защо? Да каже. Както аз мога да призная своя грешка и да кажа да, баба се с един или два месеца, защото искам колкото може и един човек по-малко да съкрата да го направя, що да не кажат истина? Ще кажете ли, господин Местан? Аз само ще пожелая на господин премиера, който е достатъчно информиран и знае отговорите на въпросите, които задава, да случи на коалиционен партньор, който няма да партизира нито успехите на едно коалиционно управление, нито ще избяга от споделената отговорност за едни или други неудачи на това управление. Но господин премиер, дайте ги тези 27 милиона на БАН, но кажете, искам това и това на среща. Вие пак да не прехвърлим. Не бива да прехвърлим неспособността да дефинираме целите върху тези, от които искаме те да бъдат.